Ако не си преживял такава лична среща, съветвам те да започнеш да се молиш за това. Защото живота ти преминава горе-долу, горе-долу, горе-долу. Такива моменти. Не, Бог не е видял това. Бог е видял, когато те е взел отдолу. Той те е качил горе. И се живее по този начин, само горе. Да, преминаваме през болки, преминаваме през изпитания, преминаваме през неща, но това не е момента, в който Исус те сваля долу. Не, Той те държи винаги горе. Вярата ти трябва да стои отгоре, над всичко, над всеки. Който иска да спечели живота си, той ще го изгуби. А който иска да изгуби живота си за този свят, Исус казва, ще го намери в мен. В Него ние намираме себе си. В Исус ние намираме истинската си съжуби. Ами ако точно тогава дойде Христос, точно когато си с текилата, точно когато си с шишата, точно когато си с джинчето, точно когато шмъркаш, точно когато правиш грехове, точно тогава, ако дойде Христос, точно тогава, на тази секунда, животът ти на земята трябва да е със страхопочитание. Страхопочитание. Иначе ти се заблуждаваш и тук, като идваш. Какво търсиш тук? Лично откровение за Бог. Знаете ли защо хората са разочаровани от вяра? Защото нямат лично откровение. Знаете ли защо са разочаровани, когато не се получават чудеса? Защото нямаш лично откровение. Знаеш ли защо живеят повече в провал, отколкото в вяра? Защото нямат лично откровение. Защото църквата е просто една запалена свещ, един ритуал, отколкото лично откровение с Бог. 22 години във вяра ние нямаме нито един ден отсъстващ от църква. Как се случва това? Това не е свръхестествено, това е живот на лично откровение. Аз знам, че като отивам на църква, аз знам, че Бог е там преди мен. Моето чудо е преди мен. Моето обещания са преди мен. Моето благословение е преди мен. Аз не отивам просто с разочарование, убит, разбит. Не, аз знам, че там като отивам, нещо ще се случи с мен. Казвам си, това е моята служба. Това е моето откровение.